Здравейте и добре дошли в нашия YouTube канал. Днес ще ви представим 7 невероятни места, които си струва да посетите в Албания. Албания си поправя път към най-популярните дестинации през 2024 година. И това не е изненада. Тази страна предлага всичко, което желаете за перфектна ваканция. Изящна поредица от планини, чакащи да бъдат изследвани, причудливи пясъчни плажове, където се плискат блестящи сини вълни и бюджетни опции на настаняване са само част от това, което можете да намерите тук. Албания несъмнено е скритото бижу на Европа. И така, без да губим повече време, да започваме. Номер 7. Тирана. Да оцениш наистина Албания означава да разбереш нейната предистория, а оживената столица Тирана е чудесна база да научиш защо е страната на бункерите. Толкова много бункери. Невъзможно е да се определи точна цифра. Някои са били рециклирани, други унищожени, но записите твърдят, че има някъде между 175 000 и 750 000 от тези изоставени бетонни гъби в Тирана. Днес много от оцелелите бункери са се превърнали в социални и културни пространства, като салони, барове, пицарии, салони за татуировки и художествени ателиета. Самото сърце на града се намира големия парк на Тирана, едно от най-красивите места в Албания за любителите на природата. Разполага с просторни зелени площи, високи дървета, красиви цветя и криволичещи пътеки, които го правят идеалното място за почивка, изследване и извличане на максимума от деня сред природата. Номер 6. Каньоните Осуми. Близо до град Коровода, уникалните каньони Осуми се издигат високо над река Осум. Това е най-популярният каньон в Албания, с много подземни проходи и пещери, чакащи да бъдат изследвани. Каньоните са дълги около 25 км и достигат до 450 метра височина. Хората вярват, че те са се образували преди около 3 милиона години чрез водна ерозия и до днес остават едно от най-красивите места в Албания. Водите са идеални за рафтинг, особено през пролетта, когато нивото на водата се покачва. Ако не харесвате рафтинг, можете просто да се разходите из каньона, да изследвате басейните и потоците по пътя. Номер 5. Лагуната Караваста. Считана за национално богатство, тази лагуна е една от най-големите лагуни в Средиземно море и определено заслужава място сред най-красивите места в Албания. Той е дом на безброй видове птици и други животни, а също така има и гори с красиви цветя и дървета и площи с земеделска земя. Лагуната се намира в западната част на Албания покрай село Караваста. Можете лесно да стигнете до там с кола или такси от всеки град в Албания, за да се насладите на красивата природа. Ако желаете, можете също да стигнете до лагуната с малка лодка или каяк, изследвайки спокойната природа и живите цветове по пътя. Района има уникално спокойствие, което е трудно да се намери в оживените места на града. Номер 4. Езеро Комани. Разположено близо до град Шкодер, езерото Комани е изкуствено езеро на река Дрин с язовир висок 115 метра от едната страна. Посещението на този скъпоценен камък със сигурност ще бъде незабравимо преживяване с изумрудените води и спиращата дъха природа около вас. Можете да стигнете до езерото Коман с кола, но пътищата да са в лошо състояние, така че бъдете готови за дълго и бавно шофиране. Като алтернатива, можете да вземете ферибот от Тирана до Коман, докато същевременно се наслаждавате на спиращата дъха природа. Номер 3. Отлетият пясък Рана е Хетхун. Това е уникално място в подножието на хълмовете, които заобикалят село Ченгджие. Това е един от най-странните пейзажи с тръмни, почти подобно на дюни склонове, свързващи скалистите хълмове и водата. Това е и едно от най-красивите места в Албания, където планините, пясъкът и морето се съчетават в хармония. Районът стана напълно отворен за обществеността само преди 5 години и набира популярност всеки изминал ден. Има и музикални фестивали и концерти, провеждани през лятото, което прави място още по-заслужаващо посещението. Номер 2. Ксамил. Ксамил е тайният рай на Европа и скъпоценният камък на албанската природа, който задължително трябва да посетите поне веднъж в живота си. Този магически курорт се състои от 3 живописни острова, разположени в сърцето на Йонийско море. В тях можете лесно да достигнете с малка лодка, кану или дори чрез плуване, ако сте в добра форма. Със своите бели пясъчни плажове, тропическа атмосфера и кристално чисти тюркоазени води, Ксамил е идеалното място за летен отдих. Когато пристигнете в Ксамил, ще откриете богата кухня, прекрасни хотели с морска панорама и пленителни плажове. Всеки, който е бил тук, се влюбва в това място и сме уверени, че вие ще го направите. Ксамил е неотменна спирка за всеки, който посещава Албания. Номер 1. Синьото око Саранда. Синьото око е естествен извор с хипнотизиращ туркоазен цвят, който се съчетава перфектно с тъмносиньото, идващо от дълбините му. Това е едно от най-красивите места в Албания и е описано като магическо и хипнотично. Гледнат отгоре, изворът прилича на
човешко око. Синьото око се намира на около 30 минути път от Саранда и можете да стигнете до там с автобус, кола или такси. И така стигнахме до края на днешното ни видео. Албания може да е малка, но със сигурност не й липсват неща за правене и разглеждане. От зашеметяващите плажове на Албанската ривиера до прекрасните археологически обекти, Албания няма да ви разочарова. Ако сте посетили някои от тези места или имате любима дестинация, която не споменахме, споделете я в коментарите. Благодарим ви за гледането и до скоро! Ако това видео ви е харесало, ударете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още интересни дестинации в света.